първо, че в цялата тази работа има заедност. И госпожа Сачева и господин Златев, съответно като заместник министър на образованието и науката и като шеф на председателството на Европейската комисия в България, не са случайно тук. Искам всички да разберете, че единството на мненията и посоката на развитие на правителствен и неправителствен сектор е нещо характерно за Европейския съюз, за европейските структури, за европейското мислене. Затова, докато считаме, че сте наши брати и сестри, решихме, че е редно да има някакъв материален субстрат, който да потвърждава. И че това, което правим в момента, да бъде доказ, че ние сме тук и на нас може да се разчита. Че сме една ръка разстояние. Към вас, скъпи деца, се обръщам и по причина, че не бива да забравяте, че ние сме много наблизо. И че общото ни европейско бъдеще включва да имате едно ум, че тази граница може и да е временна тук. И че вие е хубаво така да сте близо до нас, максимално близо, а от нас може да имате само ползи. Знам, че в учебниците тук все още пише някои много странни неща, като например, че ние в Валерия сме едва ли не човекоядци, ние правим изключение. Да не са били обратната страна на медала, точно така. Аз лично поздравявам включително всички представителите на секретните така наречени служби, които още имат антибългарско отношение. Не забравяйте, че наши не познавате по делата. Идваме тук по простата причина, че както милеем за нашите си деца, така милеем и за вашите. И искаме те да се развиват заедно с нас и да върват напред и напред. Общия прогрес означава общи усилия. И затова, скъпи деца, обичайте учителите си, уважавайте градоначалника и хората, които са поели отговорност, за да се развива този регион и отделят от личното си време и дават всичко възможно вие да се развивате в една правилна европейска посока. Един ден ще оцените това, което те правят за вас. Ние сме тук, разбира се, за да показваме европейския начин на мислене, да показваме, че няма нужда да хабим енергия в старите тоталитарни практики, които общо взето водят само до разделение, а е редно да гледаме напред, не само заради истината в историята, която търсим непрекъснато, но и заради необходимостта от непрекъснато творение, необходимостта от непрекъснати нови икономически мостове, които трябва да изградим заедно. Така че за мен е изключителна чест, че имах възможност да финансирам тази скромна компютърна зала. Правя го, между другото, доста често. Преди месец и половина бяхме все тия хора тук в Благоевград, където открихме друга такава. Аз не правя много разлика, да ви кажа. Бело, Благоевград, ето тук на две крачки. Ходете по-често и ще видите, че е така. Съответно, след това веднага прескочихме до Делчево, където пък инвестирахме в детската градина, където имаше нужда малко от донация. Сега правим там църквата на Делчево. Деца от вашия регион непрекъснато идват на събития на моята фундация. Скоро бяха в Брюксел, някой от вас има ли ето е бил в Брюксел, така че прекрасни деца, които бяха с мен в Брюксел, да видят истината за европейската интеграция, нейната същност, да се докоснат от това европейското семейство какво е способно, да видят, че наистина се случват нещата. Вместо да се остават да бъдете жертва на пропаганда, изграждайте собствената си истина, скъпи деца. Тя е някъде тук дълбоко във вас. Всеки носи част от божественото, въпросът е да му дава път. И да му дава път с тази искреност и добронамереност, която кара сърцето да бие по друг начин. И по този начин се открива собствената истина. Истината за човека, който е решил на първо място да бъде човек. И след това всичко останало. И госпожа Сачева, не случайно е тук с мен за пореден път. Тя като една първа крачка в посока на искрена колаборация носи 30 комплекта за рисуване. Подарък от Министерството. Това е един скромен подарък от сърце, както се казва, като отваря вратата за бъдещата комуникация. Свързвам ви, за мен е голяма чест да го направя, защото от тук насетне вие ще бъдете заедно в едни красиви инициативи. Всеки обича да мисли за децата на собствената си държава. При нас това е поне изпълнено с много позитивни емоции, независимо от трудностите в това министерство, понеже екипа е изключително добър, от десетилетия не е бил толкова добър. Затова искам вие да сте в постоянен контакт и да направите всичко възможно да обличаме във все повече такива красиви дела, намеренията си, да бъдем заедно и да се развиваме правилно. Господин Златев, понеже носи на плещици доста от отговорностите, свързани с реалния формат на евроинтеграцията, с него сме в не една и две общи инициативи. Например, буквално след 10 дена започва поредния семинар по европейска интеграция на нашата диаспора, нашите брати и сестри във Варна. Винаги има представител на Македония. Обикновено групата е от 20-25 деца.
тенденция към нарастване. Значи, освен, че викаме децата на екскурзии тук, на Брайан фонд, в София, освен, че ги водим на Брюксел, освен, че правим съвместни футболни турнири тук и други типове спортове, също са причина да ни срещнат, да бъдем заедно. Освен съвместните чествания, които правим било в Струмица, Военния мемориал или по някой повод християнски, който също е добра причина да ни обединява. Ние имаме твърдата позиция, твърдите намерения да продължим да търсим причини да бъдем заедно. Това е изключително важно и води само до позитиви. Повярвайте ми, събирайте се по-често по тази причина. Господин Златев е тук да го гарантира, че е готов да помага в тази връзка и ще видите колко по-добре се случват нещата. Няма да приказвам повече, още веднъж благодаря на градоначалника и на госпожа директорката. Наистина е за голяма чест за мен, че ни посреща толкова официално. И още веднъж мерси за подаръка. Предлагам да дадем думата и на госпожа Санчева. Да видим какво ще сподели. Уважаема госпожо директор, уважаеми господин началник, уважаеми представители на посолствата, господин Врабевски, господин Златев, за мен е изключително удоволствие да съм за пореден път до господин Врабевски в една от неговите благотворителни инициативи. Много се радвам, че в рамките на това, което той прави, благотворителност, поставя образованието на първо място, защото образованието е най-стабилният мост между две държави. Образованието е и отговора на всичко, за което вие мечтаете, всичко, което искате да се случи с вас, скъпи деца, всичко, което бихте желали да работите за бъдеще, ако искате да знаете истината, както каза Чичо Милен за вас. Ако искате да се развивате добре, ако искате да бъдете щастливи, отговорът на всички тези предизвикателства се крие в образованието. Така че колкото повече учите, толкова повече ще сполучите, както казваме при нас. Радвам се, че имаме възможността да сме тук, да ви засвидетелстваме нашето желание за сътрудничество, за съвместна работа. Ще се радвам, ако има възможност повече инициативи да се правят между вашето училище и български училища и съм готова да ви съдействам за това. Ще се радваме да ви посрещаме и в България. И още веднъж благодаря на господин Врабевски за тези възможности, които отваря. И ще се радвам също, ако вашата директорка след това ми изпрати и картинките, които на снимки, картинките, които ще нарисувате от комплектите, които ви нося от името на нашето министерство. Желая ви на всички здраве и много вдъхновение и успех. И господин Златев, да чуете с две думи, да сподели и той неговите впечатления от тази наша съвместна работа, че не е вчера вече. Да. Уважаема госпожо директор, господин началник, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, деца. Всичко важно, което трябваше да чуете днес, го казаха говорилите преди мен, така че аз искам да наблегна на едно нещо и това е, че още от векове нашите прадеди са смятали за най-важно децата да знаят и затова са инвестирали в тяхното образование. Не случайно най-успешната програма на Европейския съюз е програмата Еразъм, предполагам, че сте чували за нея, независимо, че сте толкова малко. Тази програма дава страхотни възможности и ние и вие, принадлежейки към Европа, аз не обичам това разделение, ние сега се стремим към Европа. Ние винаги сме били в Европа. Тези там, дето са доста по-ниско от нас, те са се стремяли към Европа. Ние винаги сме били в Европа. Дали от тази страна на границата или от нас, няма никакво значение. И това, което зависи от нас е, че ние ще ви подкрепяме винаги и затова работим заедно и с фундацията на доктор Врабевски, защото виждаме, че той действително иска да разпали интереса към знанието, към науката в децата, независимо от това откъде се намират те, откъде идват те, за да могат те да вземат в ръцете си бъдещето. Бъдещето, което те сами ще си го направят и построят, а не някой друг дойде да им го направи. Затова знаете, че един от девиза на Европейския съюз е едини в многообразието. Ето, ние сега в момент по приумица на историята така се е случило, че сме от двете страни на границата, но ние сме едни и същи. Ние мислим по един и същи начин, ние се сблъскваме ежедневно с едни и същи проблеми и затова заедно ще можем да вървим напред. Това е най-важното, което е. Образование, наука и единение.
Това за мен са основите, върху които заедно ще си изградим общото европейско бъдеще. Така че ние ще продължим да работим с доктор Варовски, с такива инициативи, с млади хора, които живеят около нас, защото, пак казвам, в продължение на десетилетия са били изграждани някакви стени между нас, крайно време да ги съборим. И крайно време да заедно да вървим напред, а не само да гледаме назад. Благодаря ви за вниманието. И в заключение, просто да ви кажа, разчитайте на нас. Пишете ни. Имаме страхотен общ повод за съвместно честване. Патрона на вашето училище. Дядо Илю Малешев. Той е голям герой при нас. Редно е да обединим усилия и да видим каква изстражувашка дейност може да извършите вие и да напишете есе на тема Дядо Илю и национален герой от двете страни на граница. Или както искате го формулирайте, при мен има демокрация. Аз финансирам такива инициативи, оставам децата да решат как най-добре да изразят себе си. И е възможно да направя един хубав награден фонд. И паричен, и таблети, и да речем някакви посещения в България, съвместни инициативи. Просто слушайте вашите преподаватели, от тях ще научите много хубави неща, но и вие самите бъдете активно търсещи и изразяващи свободно мнението си. Това ви прави свободно. Това ви открива хоризонти. Затова предлагам на госпожа директорката, да, както на вашия градоначалник, да направим едно конкурсче за есе. Колкото желаещи има, примерно някаква възрастова граница, да сложим да речем 13, 14, 18 години, ако нямате такива ученици, служете по-малка граница. И да речем от месец и половина да съберем резултатите, а тогава ще обявя награден фонд и ще имаме възможност отново да се видим, да честваме заедно. И по този начин децата ще реализираме техните литературни таланти, тяхната стражувашка дейност. Ако сте съгласни, това смятам е една следваща крачка.